Трихлороцетен пилинг или TCA. Здравейте! Аз съм Инна Златева и вие сте на канала Внимавайте красотата. Тук говорим откровенно, просто и по същество за най-важните теми в козметологията, нутрициологията, женското здраве като цяло. Аз не рекламирам лекарства, нито козметични продукти. И ви моля, не се самолекувайте. Преди каквото и да сте направили като процедура, винаги се консултирайте с квалифициран козметик. Днес си говорим за трихлороцетната киселина, или като я наричат моите англоговорящи колеги, TCA. Това е химичен пилинг-разрушител, вещество с гарещо действие. При нанасене върху кожата тя предизвиква коагуляция на белтъка. Или по-просто белтъци на повърхността на кожата се сгъстяват и образуват характерния бял налеп, който се нарича фрост. Това е сигурен знак, че се е случила денатурацията. Колко дълбоко действа пилингът? Това зависи от концентрацията на трихлороцетната киселина. Например, ако тя от 10 до 20%, той се смята за повърхностен. От 20 до 35% повърхностно срединен. Ако между 35 и 50 среден, но навлиза до папиларния слой на дермата. Над 50% се използва само локално, например за премахване на брадавици или изглаждане на атрофични белези. Всичко, което над 35% вече е в рискова зона. Резултатите могат да бъдат непредсказуеми и с възможност за хиперментация или дори белези след применение. TCA с висока концентрация има неконтролируема дълбочина на проникване. Затова дори при белези или изразени бръчки по-добре да се използва пилинг с концентрация до 35% киселина. Особено ако е в комбинация с други съставки. Това е безопасната и ефективна граница. Основни показания за трихлороцетния пилинг са фотостарение, бръчки, груба кожа, хиперкератоза и пигментация от слънцето, белези от акне или постакне. От личен опит мога да добавя, че мазната кожа не винаги добре понася TCA. В някои случаи след неговото применение могат да се образуват кисти на масните жлези. Вторият тип применение при възрастни пациенти има едно златно правило. 2 повърхностни пилинга са равни на един среден. Като козметик, който мисли първо за безопасността, никога не препоръчвам да се започва с високи концентрации на киселините. TCA и белези от акне. Тук идва една по-специфична техника, която се нарича крос, която се изразява в локално, точечно применение на пилинг само в центъра на атрофичните белези. Пилингът се нанася с една дървена пръчица с натиск и се използва пилинг в по-висока концентрация над 65% киселина. Това създава контролирана микрорана, която в последствие се попълва с нова здрава кожа. Разбира се, това се прави точкова, не върху цялото лице и задължително след тестова процедура. Дали е необходима подготовка преди пилинг TCA? Да, абсолютно задължителна е. Целта е да се намали рискът от хиперпигментацията и да се усили ефектът. Какво включва при подготовката? Абсолютно задължително е слънцезащита, млечна киселина или други хидроксикиселини в домашна грижа преди процедурата. Може вместо хидроксикиселини да се използва третиноин, особено при постакне. Изборът на активни вещества, АХ-киселини или третиноин, зависи от проблема. Дали е фотостарение или акне. Дозировката, честота и начина на преподготовка определя козметик. Това е индивидуално. Грижата след пилинга не е по-малко важна. Какво ще се случи с кожата след пилинга? При повърхностен пилинг ще имате леко зачервяване, тен, финно лющене за около 4 дни. Възможно е леко поддуване на лицето, но не при всеки. При срединен пилинг кожата става по-плътна. Ако имате петна, постакне, те могат временно да потъмнеят. Може да се появи поддуване, особено на втория ден. Започва лющене и отделяне на серозна течност. Към 7-10 ден се появява нова розова млада кожа.
Тъй като кожата се държи като рана, тя трябва да се пази много. Измиване с лек и мек гел с pH 5,5 2 пъти на ден е препоръчително. До 4 пъти на ден могат да се правят компреси с оцетен разтвор. Това е антисептик и регенерация. За омекотяване може да се използва бепантен или дори вазелин. Да, вазелин, защото не съдържа аромати и алергени. И не трябва да дърпате корички. Това води до белези или петна. Ако се появи сърбеж, дерматологът може да изпише лек кортикостероиден крем, например локоид. В дългосрочен план необходима хидратация и задължително нанасене на крем с PF фактор. Те са абсолютно задължителни. Всички тези указания трябва да ги даде вашия козметик, лично за вас. Това беше всичко по темата за професионалния трихлороцетния пилинг или TCA. Надявам се видеото да ви е било полезно и интересно. Ако е така, не се забравяйте да натиснете лайк. Това е виртуалният и напълно безплатен начин да кажете благодаря. Абонирайте се, ако все още не сте, и активирайте камбанката, за да не пропуснете следващите теми. До скоро!